Бялата водна лилия се завърна в Персина. Бялата водна лилия беше изчезнала от персинските блата, а там, в близкото минало, се е намирало най-голямото находище в България на това красиво растение, наричано още бяла водна роза. През 2011 година от защитена местност Блатото Малък Преславец събрахме коренища от бяла водна лилия. Събирането на коренища се прави, когато е студено, в сложни условия. Засадихме ги в блатото Песчина. Първото растение цъфна още през 2012 година. Тогава събрахме още една група коренища. Имахме големи притеснения за новите растения, заради пресъхването на блатото две поредни години. Въпреки това, растенията оцеляха. През пролетта на 2014 година водната лилия отново разцъфтя. Бялата водна лилия е важна за живота в блатата. Широките й листа са удобно място за почивка във водата за различни видове животни, като жаби и водни костенурки. Някои видове птици дори гнездят върху тях, а в корените на лилията се крият риби. След няколко годишни усилия и много неизвестни за крайния резултат, можем да сме спокойни. В блатата, едно от ключовите местообитания, които се опазват в парк Персина, отново живее бялата лилия. Огласихме за връщането и пред местните хора, експертите, медиите, с надеждата, че това ще помогне да се разбере ценността на вида и нуждата от опазването му. Природен парк Персина е разположен в Свищовско-Беленската низина. Той е единственият природен парк по българското поречие на Дунав. Обявен е с цел съхраняване и възстановяване на крайдунавските влажни зони и острови в границите на парка. Многоброен преди десетилетия, изчезнал през 70-те години, видът бяла водна лилия днес отново обитава блатата в Персина. Дейността по проекта е извършена от дирекциите на природните паркове съвместно с ВВФ. Природата има нужда от нас. Стани дарител на ВВФ и помогни за нейното опазване на spasetedivataprirода.bg.